Видинското село Градец отбеляза храмовия празник на местната църква Свети пророк Илия. На 20 юли, когато отбелязваме паметта на библейския пророк, в църквата бе отслужена празнична литургия. Нашата църква е една от малкото, които носи това име Свети пророк Илия. Тя е направена през 1994 година. Днес ще честваме 170 години от нашата църква, така празнуваме днес нашия храмов празник Свети Илия или Илинден. Искам да кажа, че в миналото църквата винаги е играла голема роля, както и сега, в миналото, времето на турското робство. Тя е запазила нашата духовност, нашата самобитност, нашия език най-вече. И това е много помогло да се съхраним, независимо, че сме били 5 века под турско робство. Аз мисля, че и сега църквата ще оказа големо влияние, защото църквата е тази, която трябва да спомогне за запазване на българското християнско семейство, което се стои от мъж, жена и дете. Всички други неща са гавра с нашето православие. Десетилетия наред храмът Свети пророк Илия събира вярващите хора от селото, които идват да измолят от светеца здраве и благоденствие. Храма в село Градът е един от най-старите храмове тук и най-уважаваните храмове тук. Един от големите храмове в село Градец. Това е с големи. Историята е отдавна. От 86-та година храма е построен с дарение от хора, тук жители на село Градец, и всички хора идват тук на поклонение, на здраве за починали хора, които тук се вкарват в храмовете, и има добре, хората са доволни от храма в село Градец. Ние много се радваме, че днес честваме този голям празник на Свети пророк Илия и сме щастливи, че сме живи и здрави на този ден. Може да имаме работа, обаче оставаме работата и идваме тук. Всека година сме тук на този празник. Уважаваме празника, не само Свети Илия, уважаваме всички празници. Когато има тук служба, ние винаги сме на линията. Спазваме традициите, това е по новия календар или ден, по стария си го правим с борта на втори. Така, почитаме този светец, който ни закриля. Според проучвания на етнографа Мит Колачев, храмът в село Градец е описван и в пътеписите на Феликс Каниц, в които се споменава, че първата църква е построена през 1854 година, изградена от камък, с дебели стени и малко на брой тесни прозорци. Тя била не само християнска обител, но и убежище за местното население. Църквата е просъществувала само няколко години и през 1882 започнало строителството на сегашната, което продължило до 1896. Искам по случай нашия храмов празник да пожелая на всички жители на село Градец много здраве, много щастие, да бъдат добри, да бъдат винаги добри, нека до техните домове да ги спохожда от топлина, от благополучие и най-вече да запазим всички нашата православна вяра, да бъдем истински християни. В църковния двор бе раздаден и курбан, подсигурен от кмета на селото Илия Томов и дарителите Вена Москина и Донка Атанасова.